там акрисите, може би Big Boss 64 и днес играя с моя най-добър приятел Eggmaster. И да, тук го качваме в The Doom Player. Да, мисля, че трябва да измислиме как да се представиме. Сетих се едно нещо. Аз съм Ег, ти казваш, аз казвам Big. Аз съм Fox и ние сме заедно The Doom Player Show. Да, добре. Ти играеш ли на Фридерио в момента? Започвам. Добре. С ботове или с такова? Зареждаме се. Бавно. Не бързо. Май този... Значи, ние май имаме 15 абоната. А ще правите ли клипове изобщо в The Shadow Brothers? Кой че не? Аз направо имам това парол. Вече го имам, това сложа ми е. Имаш ли го да дом приятел? Аз не съм го сложил. И още ми се зарежда това за онлайн. Мирички. Не знам. Още ми се зарежда. Не знам. Нито пък аз. Знаеш ли една програма за стримове? Вона ли на какво? Шоу може да стримиш в шоу. Това е една програма, която също става за снимане и става телефон да се снима. Добре. Аз може да я свалям, защото тази програма. Защото мога да правя стримове, не че нещо. Ама един път се опитах, ама нещо не стана. Но аз пак се опитам. Защото искам да снимам от нея. Защото съм пич. На теб после ти се зарежда. Да. Не знам какво да направиш. Добре, тогава се махи Тридерио и започваме от начало с ботове да играеш. Да, майче, това трябва да правя. Ние все пак си играем заедно. За една игра играем, така че... Ще си говориме. Да. Трябва да изгася тогава лайф, че не ми трябва. Айде. То стана утре. Стана утре, то на хората и доскоча. Нищо. Хората нека се измъчва. Аз започнах да играя и умрях веднага. Тя играеш с ботове? Да. Добре, браво. Поне играя. Да, играеш. Най-накрая. Да. Този клип ще дълъг ли? Не. Имам едно смисъл. Сега си измислиш някаква идейка, защото стана горе-долу известно, горе-долу казвам, в българското гейминг общество, защото няма такова, да умрело. В смисъл, аз искам да избера, в смисъл да играем конкурс на Mortal Kombat, нещо такова. Team, но ако изобщо си играем, ама на телефон, ако изобщо играеме, всеки, който има джойстик, може да си го използва за телефона. Защото аз имам един джойстик. И да сме по отбори. В смисъл, аз такава идея имам, не знам. Защото според мен би ми било интересно. Например, аз и срещу, например, ти и Вичи. Не зле. В смисъл. Хубава ли идеята? Не зле, Ич. Много добра. Сам ти в място на телефона. На телефона? Да, на твоя аз нямам. Така че трябва да снимаш ти всичките клипчета. Или аз ти снимам от шоу, май. Което, не знам, ще видя. Добре.
Колко минути ти стана изобщо? Със сигурност има поне 3. Да, това чака. Няма как да има поне 2 секунди. Аз си играя с ботовете. Най-накрая, 3 седмици аз си интрото на Doom Players, в смисъл и двамата, но аз го учих Doom Players. Трябва да ти кажа, че в смисълто от 3 седмици не сме снимали. Не е активен канал от 3 седмици. What the fuck? Дали? What? Игра с ботовете, ние няма как да се срещнем. А представяш си да се срещнем? Представяш си да се срещнем? Да. И да. Аз съм Master BG и той е един абонат, за което се много радвам. Да. Абонирайте се за Eggmaster, ако не сте. Ти имаш 34 абоната, май. Трябва скоро да гилваме, бе. Да, но много хора не са се записали, това е гадното. Да. Нищо, то така е. Да. В смисъл, ти си нов в YouTube, в смисъл, ти от 3 седмици, преди 3 седмици си започнал. Да. Хванах един малък. Аз питам да хвана един голям. И той ми би. Какво става? Ехо. Тук съм. Какво стана? Не, нищо. О, боже. Фарма. Ще се превърна в разговор в клип. Какво? Това видео е повече като разговор, не е. Така е. Ние така ще правим. В смисъл, ние няма да правим 30-минутно клипче, освен на стримове, ако ще правим. В смисъл, така ще се по-нормално. И да, някой ден. В смисъл, когато ми направят стаята, ще ми сложа с PlayStation в стаята и ще те покажа на Веня. Не знам дали ще ден ще готово дружението ми ден в стаята и мисля, ще се покажа, разбира се, ако ще дойдеш, ще може да играеш на PlayStation. На теб, която е любимата игра? За мен? Да. Не знам. На мен е Mortal Kombat. Ще кажа Portal. В смисъл, 12 човека, смисъл, не знам колко, не ви знаеш за каналът ми, който е вторият ми канал. Смисъл, записи конфигурации. И там имам 12 абоната. Вау! Ти имаш 487 гледания. Какво? Ти имаш 487 гледания. Вау! YouTube. Вау! Знаеш какво? Че ти правих реклами и хората дошли, се абонираха за теб, смисъл това е готиното. И затова в началото си имах 100 гледания някъде в началото, когато имахме общ канал, където имам 5 дизлайка. Ей! Ама те хейтери. Брок да флоки още един даже ме хейти. Ама иначе не ме интересува хейтери, защото смисъл по-ми пукате. Това да ти не умра, за смисъл аз не го слушам. Брал да фрок. И така, ти ако имаш хейтери, аз според мен ще, защото няма така без хейтери.
Те имаш поне един хейтър. Аз не знам с хора да играеш се кръщи Don't Hurt Me. Какво? Don't Hurt Me, който го убих. Не те разбирам. Това нищо. Много ти бабочето. Сигурно. Хиляди точки. Вау! Само в... Как се чува добре? Не знам. Още не играя и спирам. Добре. Ти ще го бъдем пред, нали? А? Ти ще го качиш в бъдем. Точно. Да. Сега... Аз умрях. Умре ли? Добре, сега ще приключваме епизода. Добре, аз бях Big 64, а това беше... Казвай. Мастер БГ и до скоро. Да, бай!